Кажи у нас или у вас ще ти е сладко? Да. На въртележка да те качаше яко. Да. Айчо. Лято 2016. Мамо, Айчо. днес те обичам по същия начин, по който обичах преди. И още ми липсват онези целувки, които ми даваше ти. И днес как ми липсваш на мене, като дъждът на пустинята. И още ми липсват моментите, гушната в тебе да заспя. Гимнастика. Джони, ес папа, пригответе се сега. Вижте тая на масата,